си инвестирам, се кача почти с 10% догоре, което е супер. 25 минути ми отне да се кача от тук. Е, добре. Движиме се към изостанената резиденция на Тодор Живков. Видим как се превера в Шумен. Достатъчно цели за днеска, въпреки че не можах хубаво да покарам на манастира, ама и там много духше, тук също му беше по-добре. Свършим, колко тъпо. Още малко бонус. От кьошкове. Готино беше. Колко мина? 20 км.
опитвам се да стигна от Шуменска крепост до Осмарските манастири и да карам там дрон. Островата за сега е най-добре в ориентиране. Просто гледам колко е дебела пътечката. Видим с кеф първата белка за целта. Така ли започваме? Охо! Изкачваме. Осмарски манастир! Охо! Косиморския цел от дебич е голям пич. Защото са направили тия табелки. Охо! Тук е малко не е добре. После това е много голямо бутане с колелото. Даже много неприятно бутане. Тук е... Тук е моето място. Окото. Inside.